Здравейте и от мен, Златина Кожухарова от списание Forbes. Истинско удоволствие за мен, благодаря на организаторите Петрана Зайкова, Петър Денчев и за това уникално място, на което се намираме. Аз така имам честта да участвам и да бъда канена от първото издание на ESG Пловдив и съм изключително впечатлена, че се намираме на това невероятно място. Аз просто не знам следващия път къде ще измислят вече да бъдем. Нещо космическо трябва да бъде. И така, чухме до сега, че доста вълнуващо за всички присъстващи е реално гласът на банките. Ето един такъв е до мен. Това е Биляна Младенова-Милева. Тя е и менеджер ESG стратегия в Unicredit Bull Bank още от 23-та година. Има над 20 годишен опит в финансовия сектор в България. И с нея ще си поговорим за ESG в модерния бизнес, как българските предприемачи да бъдат по-конкурентни и на европейските. И ще се спрем на зеленото финансиране, което е важна тема, гаранционните програми и ще направим кратък анализ, нямаме много време, но кратък анализ на ESG рисковете от гледна точка на банковата институция. И все пак да кажа няколко думи. Unicredit Bull Bank е лидер в корпоративното банкиране в страната с най-голям пазарен дял при кредитирането на фирми за поредна година и за 25-та. Имат и един от най-значимите портфейли в ВИ проекти и също така имат финансиране и различни проектни финансирания в недвижимите имоти. И то от различен тип бизнес сгради, жилищни сгради, хотели и инфраструктурни проекти. И така, нека да започнем с първия ми въпрос, а именно какво означава ESG отвъд регулациите като стратегическа рамка за модерния бизнес модел. Здравейте и от мен. Искам да благодаря на организаторите, че за поредни път ни канят и имаме възможността да се включиме в това невероятно събитие. Така, да започнем ESG. Навлезне в бизнес средата преди няколко години и основно беше водещо регулациите. Значи навсякъде говорихме за регулации. Истината е, че 2025 година се представи омнибус пакета и след неговото одобрение реално компаниите, които ще трябва да се отчитат задължително, те са с над 1000 човека персонал и 450 милиона евро оборот, което означава, че малки и средни предприятия няма да бъдат задължени да се отчитат, но успоредно с това се създадаха доброволните стандарти за малки и средни предприятия, които наистина са една много добра основа, на която компаниите могат да стъпат, така че да разработят своите стратегии, които наистина са печелившите стратегии. Имах намерението да тръгна да разглеждам всеки един елемент в environmental, social governance, от гледна точка на енергийната ефективност, кръгова икономика, всъщност какви са ползите за бизнеса, от гледна точка на социалната сфера, защо трябва да се грижим за нашите служители, за да бъдат по-ефективни, както и частта governance и данните, които събираме, прозрачност. Но това, което чух до момента в първите два панела, всъщност реших, че няма нужда да разказвам, защото бизнеса вече е осъзнал, че това е печелившата стратегия, че всъщност, за да можеш да си изградиш добър бизнес модел, трябва да видиш какви са рисковете, какво искаш да постигнеш в дългосрочен план и всеки един елемент от ESG е изключително важен в този дълъг път. Абсолютно така е. Затова нека да преминем към темата за ESG риска и как банките оценяват него днес, какво се промени през последните години. Да. Така ще го кажа. В последните години също на много форуми се казваше, банките ще спират да кредитират
Истината е, че банките и финансовите институции са партньора на бизнеса и подпомагат тази трансформация. Това, което се представи преди няколко години, това са два нови риска, които са много релевантни. Както имаме кредитния риск, който се базира на финансовите отчети, новите два риска също могат да бъдат измерени. Почнахме с измерването, също може да бъдат измерени. Единият е риска от прехода, другия е физически риск. Риска от прехода, всъщност това са загубите, които една компания би могла да генерира в случай, че не предприеме тези мерки да бъде по-енергийно ефективно, да върви в посока кръгова икономика, да оптимизира, да дигитализира своите процеси и всъщност в един момент може също да бъде отхвърлено от пазара или да бъде изключително скъпо този бизнес модел. Това е риска от прехода. Другия риск, това е физически риск. И физическия риск е обвързан с климатичните промени. Това са наводнения, суша, повишаване на морското равнище и пожари. Те могат да бъдат хронични, които се случват и са нормални за даден регион, но могат да бъдат и акутни, спонтанни, неочаквани. И реално погледнато това нещо може да доведе до големи щети, включително и до спиране на работа на даден бизнес. От тази гледна точка този риск вече е доста релевантен за всяка една компания и зависимост, разбира се, къде е нейното местоположение. Това е така, локацията е водеща. Ако сте близост до гора, значи риска ви от пожар е много по-голям, отколкото ако сте в градските условия. Или пък, ако сте близо до воден басейн и до река, ако не е изчистено речното дъно, ние сами виждаме какво се случва и този риск от наводнения става много по-голям. Разбира се, има сектори, които са доста по-застрашени от тези рискове, особено селското стопанство, но тук бих включила и че сектор строителство и туризъм също са доста засегнати от тези климатични промени. Бях така извадила интересна статистика, че за последните 2 години България е на първо место в Европа от щети от пожари. 38 000 хектара, което е струвало загуби над 2,5 милиона евро и се прогнозира, че тези разходи ще стават все повече и могат да достигнат до 3% от брутния вътрешен продукт. Другото, което е така като основен риск, това е сушата и безводието. Всички сме слушали по телевизията за определени градове и региони, но истината е, че между 50 и 100 населени места в България страдат от безводие и конкретно, примерно за туризма, това е изключително критичен ресурс, също и в строителството. Реално погледнато тези два сектора са много под влиянието и последни 2 данни изпирам за рисковете, кажете, но те наистина са много релевантни и интересни. Примерно има статистика, че 45% в световен мащаб забавянето на строителните работи се дължи точно от климатичните промени и различни събития, които се случват. И другото, което наблюдаваме е в сектор туризъм. Примерно повишаване на температурите. Ски сезона започва да става все по-малък и по-малък. Така че темата е много актуална и сега е момента всъщност да видим как да направим, да оценим рисковете си и да направим своите инвестиции, така че да не се стига до тези загуби. Да, абсолютно много ценни неща казахте до момента. Така да обърнем внимание какво е необходимо да направят и самите компании, за да се справят с тези рискове. Бихте ли направили един така по-синтезиран, обобщен анализ на тези рискове, застрахователни решения, инвестиции от вашата сфера? Вече се спомена, че на първо место трябва да има бизнес модел и стратегия изграден. В стратегията всъщност задължително трябва да попадне анализ на рисковете. Има различни рискове, това е така нареченото бизнес continue план. В зависимост от твоите рискове ти трябва да имаш задължително мерки, с които да ги намалиш.
Примерно, енергийната ефективност, това, което е доста актуална тема в момента, могат да се направят различни инвестиции, които в реновация, които наистина, другото, което чух и наистина е така, че самата реновация е много по-сложна, отколкото стартирането на нова сграда, която от самото начало е проектирана да бъде енергийно ефективна. Още един пример мога да дам за оптимизация, което от една страна опазва околната среда, от друга страна си има и своята бизнес логика. Примерно в Unicredit през последните 2 години се смени автопарка и за 2 години ние сме спестили 55 000 литра дизел и бензин, което, нали, освен че по-малко емисия генерираме, може да си го представите и чисто като спестяване какво представлява. Различни неща в посока инвестиции могат да се направят: дигитализация, пожароизвестителни системи, мониторинг на ползването на електричеството и вече чухме, че реално доста компании са тръгнали в тази посока и го правят. От гледна точка на климатичните рискове, инструмента, който е познат на всички нас, това е застраховката. Застраховката, това, което е важно да се отбележи, че е хубаво да се видят дали рисковете, които са най-съществени спрямо локацията, наистина са покрити. И все пак да не забравяме, че това не е превенция, а всъщност ако настъпи събитие, просто ще намали вашите загуби. Това, което трябва да се обърне внимание, всъщност дали са необходими някакви инвестиции, така че да подпомогнем изобщо да не се стига до такъв риск. Да предотвратим реално, да. Добре, в такъв случай пък какви са конкретните предимства за клиентите при зелено финансиране? Дали, примерно, по-добри условия, гъвкави структури? Кажете вие от вашия опит. Да, финансовите институции играят изключително важна роля. За да мине тази трансформация, няма как да не бъде с нашата подкрепа. Unicredit Bull Bank преди години представи своите насоки за зелено и социално финансиране, какви критерии отговарят, така че компаниите да могат да се запознаят какво всъщност представлява това зелено финансиране. Това са инвестиции в ВЕИ-та. Минахме вълната, която беше наистина голяма и тя беше породена от бизнес логика. И в момента това спестява реално много на нашите клиенти и на компаниите. След което миналата година беше една голяма вълна инвестиции в батерии. Значи инвестициите, които ние сме финансирали, са над 1200 мегаватт часа. Други зелени решения, това са в строителството на сгради, които са с висок енергиен клас. Това също така се стимулира да може да инвестират клиентите, както и transition financing или с цел трансформация. Това е за енергийна ефективност, при който се търси минимум 30% подобряване на енергийната ефективност и един доста така специфичен продукт, ESG linked сделки, които те не са насочени към конкретна директна инвестиция, може да бъде и оборотно финансиране, но сами по себе си вътре има заложени конкретни цели, KPI, които са релевантни за компанията, амбициозни и всъщност при постигането на тези цели компаниите ползват бонус или отстъпка от цената. Но от гледна точка за малки и средни предприятия, тук ще включи и гаранционните програми, защото това, което наблюдаваме в последните години, че наистина всички тези фондови програми са насочени към устойчиви инвестиции, едното от които е InvestEU, Sustainability, проекти отново в ВЕИ, в електрически автомобили, енергийна ефективност, всичко, което до момента изборихме. Така и новата програма, която беше подписана и я предлагат само 2 банки, всъщност Unicredit Bull Bank е една от тях.
Това е за кръгова икономика с фонд на фондовете. Тя е много интересна, защото освен, че е гаранционна програма, има и грантова схема, която е 15% от капитала на инвестицията, след като се направи самата инвестиция. Включително има и за техническа помощ, като информация може повече да намерите на нашия сайт, но по-специфичното е, че точно е насочена кръгова икономика. Това е изключително важна тема, особено в дните, в които ние виждаме недостиг на определени суровини и всъщност това също потиква към тази трансформация на бизнеса и преосмисляне, така че максимално да бъде защитен и да може да направи своята стратегия в дългосрочен план. Да, чудесни решения имате за компаниите, за бизнеса. А имате ли такива и за физически лица, все пак да ги споменем накратичко? Да, имаме. Ние бяхме една от първите финансови институции, които представи продукта зелена ипотека. Истината е, че в началото наистина почти нямахме никакви изделки, много малко бизнес, зелена ипотека. Какво се случва? Последната година имаме 178% увеличение на усвояванията по тези кредити. Защо? Защото просто от строителите започнаха всъщност да строят такива сгради и реално погледнато и избора на потребителите, разбира се, е да инвестират в такъв тип имоти и всъщност продуктът е при по-добри условия. Да, благодаря. И така, може би на последно място да споменем все пак как българския бизнес всъщност да бъде конкурентен на европейския. Имате ли съвет? Това, което се обръщаме към компаниите е на първо место да имат ясна бизнес стратегия и бизнес модел, да знаят къде искат да стигнат, да могат правилно да оценят своите рискове, за да не изпаднат в ситуация, в която не могат да се справят с определени събития, които, както виждаме, доста различни неща се случват в днешно време. И темата ESG не е регулация. Това е начин на мислене, начин на действие. Погледнете доброволните стандарти, който все още не ги е видял, за да може да вземете идеи всъщност какво може да промените, което да бъде за вас печелившо и да бъдете конкурентни. Мисля, че бяхме, надявам се, полезни от особено банковия сектор. Много благодаря.